Здравей! Поздравявам те за това, че отделяш от най-ценния си ресурс и нямам предвид бърза интернет на телефона, а твоето време. Всички знаем, че живеем в доста трудни времена и докато едни хора намират проблем във всяка възможност, други търсят възможност във всеки проблем. Затова нека ти разкажа една кратка история, която може да ти изкара много пари, но може и да не ти изкара. Но нека първо те питам, нямаше ли да е по-добре да работиш за себе си, вместо за някой друг? Сигурно се питаш, да, но къде е уловката? Разбирам те, навъриха се всякакви гурута, които ти обясняват как ще правиш пари от нищото, но всички знаем, че такова нещо няма. Това е възможност само за хора, които са готови да се учат и наистина да положат усилия. Ако си от хората, които търсят бързата и лесна схемичка, сори, това видео не е за теб. Всъщност, колко пари на месец са ти необходими, за да покриваш основните си разходи и да не ти се налага да ходиш на работа за някой друг? Колко? 1000, 2000, 3000, 5000? Окей, нека да кажем 2000, за да ти обясня точно какво трябва да правиш, за да изкарваш тези пари. Когато ми споделиха за идеята, в началото нищо не разбрах и имах 3 притеснения. Първо, дали ще отнема много време, има ли кой да ми помага и ако реша да започна, кой от моите приятели би имал интерес към това. Когато разбрах, че няма фиксирано работно време и има кой да ми помага, започнах просто да запознавам моите приятели с момчето, което ми помагаше и той им разказваше за идеята. Голяма част от тях проявиха интерес и казаха да. Нормално, все пак с тази инфлация всеки има нужда от повече пари, нали знаеш? А колкото до продуктите, всички знаем, че здравето е най-важното нещо и все повече хора започнаха да го осъзнават и да се интересуват от това. Та, компанията, с която работим, е един от най-големите брандове в света за здраве и грижа за себе си. Сега, ако искаш да изкарваш 2000 лева, всичко, което трябва да направим заедно, е да открием между твоите познати и познатите на техните познати около 10 сериозни човека, които искат да се развиват и търсят промяна. Сега, ясно е, че не знаеш къде да ги намериш тези хора, нито какво да им споделиш. Все пак това е нещо ново за теб, но можеш да се учиш, нали? Когато си се родил, сигурно не си можел да караш колело, кола, да ползваш телефон, но сигурно си се научил, нали? Ако ти кажа, че имаме система, в която стъпка по стъпка ще те научим на всичко, което ти е необходимо в този бизнес, мислиш ли, че можеш да се научиш как да го правиш? Така че остава въпроса, искам ли да се науча на тази система и да направя някаква промяна в живота си, или предпочитам да кажа не и да продължа да живея както до сега. Ако отговорът ти е да, свържи се с човека, който ти е пратил това видео, той ще ти отговори на всички въпроси и ще ти помогне да стартираш правилно.